Играчите бяха посрещнати с питка от децата от трета група в градината, за които беройската визита се превърна в истински празник. Игор Джоман, Вентислав Христов, Иван Караджов, Давид Каядо, Иво Иванов и помощник тренерът Пламен Липенски раздадоха картички с автографи на възпитаниците на целодневна детска градина Кипарис, които от своя страна ги поздравиха с няколко песни. Директорът на детското заведение Майя Нечева не скри радостта си от благородното дело, което е факт на вечерето на коледните празници. За мен, за екипа, който ръководя, за децата на 23-та градина и техните родители в лицето на училищното настоятелство, е особена радост да ви посрещна с разтворено сърце за доброто, с което идвате към нас, при нас. Аз съм щастлива, че на вечерето на Коледа, в дните на християнски пост, млади, борбени, спортни мъже са отворили сърцата си, за да помогнат и на децата на Стара Загора, и на тези, които работят за тях без излишни фанфари и шум, за да растат здрави и силни. Пламен Липенски и Иван Караджов коментираха, че инициативата от страна на клуба няма да е последна. Надявам се не само дарение, такива инициативи, не само финансово и материално да подпомагам детската градина, но видяхме лицата на тези прекрасни дечица, каква радост изживяха тук няколко минути с нас. Видяхме също и момчетата, нали, усмивките, и преди малко точно това коментирах с Каядо, нали, вика. Това са невероятни моменти в нашето ежедневие. Старши треньора предложи, че има такова нещо, че трябва да се помогне на една детска градина. В следващия момент ние веднага реагирахме, което е съвсем нормално, защото колкото може повече хора, които имат възможности да помагат на такива неща, защото да живеем в такава държава, че трябва да се помага. И най-малкото все пак е нещо, помощ, която е много хубава и благородна. И искам да призова всички, които имат възможност. Сигурно една част от тях нищо няма да стане да помогнат, защото по-хубаво нещо от това няма. Как ви приеха децата? Еми, както виждате, с усмивки, с песни, много радват се и ние също се радваме. Това е просто тези усмивки, които те ни предлагат тук на нас, трябва и ние да ги предлагаме на другите хора. Целодневна детска градина Кипарис посещават общо 105 деца, които са разпределени в 5 групи.